Аз съм Деси Цонева и отново съм където трябва да бъда, а именно под прикритие. И ако се чудите защо съм с котешки уши, това е защото имам един въпрос. Малко кота е продуценти, има ли? Мяу! Първи ще те хвана тебе, защото ти си ми най-удобен. Явно и първи те хвана. Просто... Добре, Деси, сега, всеки край е едно ново начало. Какво се виждаш след края на под прикритие? След края на под прикритие не виждам ново начало, но... Добре, бе, наистина ли свършва? Да, в смисъл, всяка история има начало, има финал. Това е основното правило в драматургията. Не, ми стана много тъжно. Деси, не ти вярвам. Добре, хубаво. Какво ти остана като спомен от този сериал все пак? Пет години от живота ми, смисъл... Това си една сериозна връзка, почти колкото един брак. Моя брак не продължи изобщо толкова. Пък и май не съм имал и толкова дълга връзка, така че може да се каже метафорично, че се ожених за под прикритие. Нищо, тогава обещавам. Пожелавам ти следващия път да се ожениш за не под прикритие, а за примерно подлите камериерки. Добре. Хайде. Мама, ме. Някой ми звъни. А, това е Митовски, той ме чака отпред. Иха, тримата наведнъж. И така, добър вечер. Аз не мога да повярвам, че успях да ви хвана тримата наведнъж. Добре, всеки край е едно ново начало, нали така? Краят на поприкритие е началото на нещо ново. Какво ще е то? Нали не очакваш точно тая вечер да обявим всичките си тайни, които... Но няма да свърши така всичко. Може и да не свърши, може и да свърши. Под прикритие като този проект, който всички много обичаме и гледаме, свършва тази вечер. А каква беше тайната на успеха ви? В смисъл, това тръгна от нищото, като на шега, като че ли извинна за световен мащаб, това стана един невероятен проект. Не е тръгнало като на шега. Тръгна с страхотен професионален старт. Това е проект, който е избран от 12-членно жури, в което 8 души са от киногилдията. Беше абсолютен фаворит сред 20 проекта, беше без конкуренция и следваха 5 години невероятно. Труд. Тайната на успеха е една химия, която се получава от сблъсъка на характери, на идеи, на концепции, симбиозата, на визия, на таланти, но и от това да признаеш кое е най-доброто и да го приемеш. Това е химията и от тайната на успеха. Все пак не очаквахте, че и в световен мащаб ще стане наистина така? Значи очаквал съм за световния мащаб, но чак пък толкова голям свет. Добре, че си скромен! Добре, аз ви желая следващия проект да е още по-успешен. Благодаря ви много. Благодаря ти. И така, очаквай неочакваното, драги зрителю. Добър вечер. Толкова красива, както винаги. Добре, мъжо ли ти е малко, че всичко свърши? Или няма да свърши? Не е казал, че всичко е свършило. Така казва, така чува едно птиче. Каза? Никога не вярвайте на птичките, които ви казват някакви неща. Добре, все пак ти, какъв спомен ще ти остане от тези години последните? Тези сезони? Много вълнуващ. Много вълнуващ. Много вълнуващ. И израсна и като актриса. Спомен. Добре. Аз ти желая още 5 сезона. Добър вечер. Всеки край е едно ново начало. Наистина ли е края според вас на под прикритие? Нямам идея, но явно ще е начало за нещо друго. Нещо друго. Добре, какъв е вашия спомен? Какво е вашето лично усещане, което ви остави от тези години работа с екипа? Много ми беше приятно, защото аз бях в най-печелившата конфигурация с Владо Пенев и Снежи. Беше много забавно и беше много приятно, защото те са прекрасни професионалисти. И въобще ние бяхме така в най-силната част, най-добрите сезони. Вече сте и световно известни определено. Това е никой много не знае какво ще се случи. Аз ви желая много усмивки. Благодаря много. Оф. Тук, докато чакам на този червен килим, така ми се иска да мина по него и да питам отново и отново. Малко коте, продуценти има ли? Мяу! И тъй като не успях да го хвана, въпреки че толкова много исках да го хвана да си поговорим малко с него, ще си поговоря с ето този образ. Здравей, как се чувстваш? Какво не мога да спра? Я пак ми кажи. Аз не мога да спра. Ето, влизаме. Това е последният
епизод на Под прикритие. Дали наистина ще е последен, само Господ може да каже, обаче светни ми лампата. Драги зрители, вижте, залата е пълна. Това наистина, това значи какво е да постигнеш успех. Това е успехът на Под прикритие. Аз ви пожелавам приятно гледане. Няма как да светнем тук лампата, защото... Айде, гледайте и после пак се видим. И така Под прикритие свърши. Гръмнаха ги всичките, не знам кой е оживял, дали ще има нов сезон, обаче аз открих всъщност къде ще се случва едно много тайно парти, а именно в една от най-ексклузивните места в нощна София, Клуб Планет Night and Day. И кого да открия? Един мустак. Така, господин Цонев, вие гледахте ли Под прикритие последния епизод? Разбира се, че го гледах, даже бях в зала едно на НДК. И как ще си обясните успехът на тази продукция наистина? Всичко, което се прави професионално, с добро намерение, в името на зрителя, е успешно във всяка една телевизия. Този път БНТ оцели десетката. А добре, бе, наистина ли е чак такава българската реалност или е малко преекспонирано? Реалността, която показва Под прикритие, е може би такава, каквато ние не виждаме всеки ден. Но... И слава Богу! Да, и слава Богу! Явно обикновения български граждани не се сблъсква всеки ден с подобни гангстери и престъпници, но че в България има организирана престъпност или хора, които искат да забогатяват по нелегален начин, това е факт. А оттам насетне, аз тъй като не съм специалист, криминалист, не мога да преценя доколко е достоверно всичко това, но всички експерти казват, че това, което пресъздава Под прикритие, е много близко до реалността. Аз мисля, че краят на Под прикритие е едно добро начало за БНТ да продължава с такива сериали. Да, следващия ще бъде любовен. Ето имаме новина, драги зрители. Следващият световно известен сериал на БНТ ще бъде любовен. Малко коте, продуценти, има ли мяу? Според ти гледа ли Под прикритие? Как си обясняваш успеха на този български сериал? На мен ли? По принцип, искам да изкажа едно голямо така, да похваля всички, които направиха този сериал, мога да кажа. Уникално нещо. Смятате, щом аз съм запалих по този филм да гледам всички сезони до момента. А дали наистина ще свърши? Надявам се да няма край, да има още продължение, защото наистина за мен този прекритен филм и сериал ми допада много. Лично на мен, говоря за себе си. Надявам се да продължи още напред. Все пак, Калина знае, аз си казах нещо, една моя тайна си имам. Направо аз си го запалих Под прикритие, май. Аз не знам дали да кажа една глупост, между другото, аз тази вечер си сложих тия ушички. И питам малко който продуцент има ли. Без въобще не знам, че ти ще дойдеш. Какво ще отговориш? Еми, що? Ще има продуценти там вечер. Еми, що си? Тук начин ще има. Мяу. Чао. Добър вечер, ексклюзивно. Наистина невероятен успех, който постигнахте. Какво ще запомниш Под прикритие през тези години? Всяка минута прекарана до Михаил Билалов е изключително прекарано време. И Захари Бахаров и Владо Пенев и изобщо всички актьори бяха изключителни. И разбира се, режисьорите. Виктор Божинов, невероятен режисьор. Изключителен, да. И така. А всеки край е едно ново начало, нали така? Ами да, мисля, че си беше да свърши съвсем на време. Свърши ли наистина? Ами... Ще видим, ще видим. Желая ти хубава вечер. Беше наистина едно истинско удоволствие да ви гледаме в този шедьовър. Благодаря. Как си? По-добре съм. Наистина, невероятно. Как ще си обясниш успеха на Под прикритие наистина? Нямам думи, аз не знам, според мен е... всичко се дължи на... Казва, че всеки един край е едно ново начало. Какво е следващото предизвикателство? Ние не сме свършили все още. Те първо започваме. Ау! Ето имаме новина. Сега, казва, че всеки един край е едно ново начало. Мислиш ли, че това свърши или не е свършил? За проекта ли ме питаш дали финално? Ами за... като цяло. Със сигурност има начало на много нови и хубави неща. За край, не знам... Не а добре, кажи ми, какво ще ти остане на тебе като спомен от Под прикритие?
Спомен ми звучи като за нещо, за което... Да, за нещо, за което трябва да се сещаш от време на време. Аз вече трета година участвам дейно в този проект и въпреки това не мога го забравя нито ден. Един от култовите образи там. Просто всеки ден ми припомнят за това нещо и така съм благодарен на публика. Добре, кажи ми сега, коя е най-култовата ти реплика, която ще ти остане от сериала? О, не знам. Кажи на нашата камера. Да ти кажа, не знам, това трябва да кажат хората, коя така най-мина. Добре, на тебе коя ти идва първо в главата? Аз малко съм ги позабравил, да ти кажа. Не знам, наистина. Добре, хубаво. Коса ме изговори бая неща и... Коса ме, не човек, бе. Вероятно. Отива се ти тая роля, еми. Благодаря. Отивай си ти. Съгубвам се. Благодаря ти много, наистина. Наистина ти направи една от най-силните роли за мен в този сериал. Какво ще ти остане като спомен от Под прикритие? Срещата с много професионалисти, страхотен екип от хора. Не само професионалисти, но и човечни, изключително човечни хора. А казват, че всеки един край е едно ново начало. Какво ще е следващото предизвикателство за теб? Нямам представа. Каквото Сабия покаже. Именно. Благодаря ти много. Благодаря. Никол, къде са ключовете? Ето ги ключовете. Мен са. Ето ги. Да си ги взема, взе ги и си заминавам. Време, много готин сериал, наистина. Ма трябва ли да свършим, бе? Еми, не трябва. Може не, и да има нов, може и да няма, ще видим. Важното е, че ключовете са в тебе и винаги може да избягаме. Да. Добре. И така, приключи под прикритие или не приключи, как мислиш? Вече ти е по-широко. Много по-добре ми е вече, така че... Абе, казват, че всеки край е едно ново начало. Определено така и вече нямам търпение да мога да говоря малко повече за следващите проекти, които ме предстоят. Я кажи малко за него, издай малко. Ами, ще видите познати лица. Ама пак ли по БНТ се го гледаме? Не се знае. Не, това не е сигурно. А добре, в същата тематика ли е? Криминалната? Не. Но ще запазиме динамиката. Ще запазим да. А кога скоро ли ще го гледаме това нещо? Не, това вече не е моя работа, кога ще излезе. Добре, не е твоя работа, кога ще излезе. Какъв е най-хубавият ти спомен от сериала? Ами, определено, не спомен, но приятелствата ми с Владо Пенев, с... Опа! Александър Санов, да. Тук вече все пак сме в бара, но... Тук вече всички са не под прикритие, под масата. Но с колегите, които не си успяхме да просто да заформим приятелство, не просто... А имаш ли реплика, която винаги ще помниш? Твоя реплика от сериал, която ние кажеш сега. Изиграй нещо, влез в образ. Той не е така да влезеш. Но помня, че в един момент моя герой каза да си променят системата, полицейската система някоя... не е достатъчно гъвкава, така че да е ефективна. Може би това е. Това е едно добро послание. Благодаря ти много, беше наистина невероятен. И ще се виждаме пак. Айде, бе, изкарване. Айде. Е, това вече наистина е край. Еми, не можах да избягам през коридора, през който Иван Донов избяга. Просто защото явно днес е много разхвърлено и в кухнята не ни пускат. Обаче мога да си тръгна през парадният вход, като все пак една репортерка на Code Fashion. И така, това беше от Деси Цонева под прикритие. Чао и до скоро!